studiilor, finilor, boșcovești. Нека положим ръцете към малката Михайла.
Великият си ти Боже, ти, който си дал децата да бъдат дар за родителите, благославяме малката Михайла в името на Отца, Сина и Божия Свети Дух. Господи, ти казваш, оставете децата да дойдат при мен, защото на тях принадлежи Царството Небесно. Господи, благославяме родителите Божие да бъдат изпълнени с небесна мъдрост, да възпитат, Боже мой, малката Михалея, законът на Господа. Благославяме Михайла да расте и хубаве пред трона на Твоята благода. Моля те, благослови синът им, Боже мой, в мощното име на Исус. Нека тези деца да бъдат закрилени и пазени от Тебе. Нека Твоите ангели, пазители, хранители да ги пазят и закрилят, когато отиват на училище, на детски градини, Боже святи, като порастат, като станат тинейджери. Моля те, пази ги, Боже святи. Пази ги от всички пороци, от наркомания, тютюнопушено, алкохолизъм. Пази ги, закрили ги да растат в домът ти свят, Боже мой. Както Исус беше намерен, когато беше на 12 години, така Михаела и синът ти, как се казва? Иван. Да бъдат, Боже, да отраснат в Божия дом, да бъдат благословени в името на Отца, Сина и Божия Свети Дух. Амин. Амин. Както небесен сейчас благослови в име Исуса Христоса, Михаеле. И аз Христът е знаш и сестра, и знаш сами го начали, как да го наше въжава. И аз благослови и ручки, както небесен. Нихте ручки на помазане и лея, Боже, в име Исуса Христоса. Нихте ручки, че касаят други дети, други хлъжи. Не беше благослови да всеки на Бог е за Христа. Нихте ручки срая, освобождая бърни хлъжи, в име Исуса Христоса. И аз благослови крака, Маленьке, нека та стирка, която на люди правиш Бугари на всяке, нека та стирка беше благословена на всех народов Йесу Христа. Нека крака бъде благословена. Я благослови ей Вувке, Татко Небесне, чтобы на всеки день слушала Иисуса Христоса, когда будет вставать утро. Я благослови ей Татко Небесне, и мозг, чтобы еще помнить, что Татко Небесне уподобнен был Иисуса Христоса. Я благослови ей уши, уши, Татко Небесне, чтобы ты уши и слушали Иисуса Христоса. Благослови ей очи, Татко Небесне, чтобы ты очи видели все подарки, которые тебе будут вечно и грозы в имени Иисуса Христоса. Я благослови ей язык, Татко Небесне, все думы, которые она будет говорить, благовествовать людям другим, на дары, которые ты ей будут подготовить. Них ты дар бешеный вопрос, я ей служаю. Нехай вона буде благословенством на цій церкві, на всіх народів, на Бугарів, на всіх, в ім'я Ісуса Христоса. Я благословив тебе, Івана. Іван, благословив тебе, в ім'я Ісуса Христоса. Всічко, що Господь підготував на твої грози, не буде благословення, в ім'я Ісуса Христоса. Благословив, щоб ти благословив мами, масштаб всіх, цього семейства, церкви, Татко Небесне. Я благословив в ім'я Ісуса Христоса. Всічко, що ти йому підготуєш, всічки подарки, які и подготовить на его путь. Вот это альфа и мега, початок и конец. Просто же мы увидим эти все подарки и все благословения, которые ты не был подготовить. Никакие язвы, никакие болезни, ничего не касается его. Так небесный. Пошли Духа Святого, пошли ангелов, чтобы охраняли, защищали Иисуса Христоса. Мы его изумили благословения. В имя Иисуса Христоса и целом семействе, целом близких людей, в имя Иисуса Христоса. Будь благословен. Амин. Аз искам да благодаря на Бога, че ме опази, че се роди жива и здрава. Благодаря на Бога за моето семейство. Аз не мога да кажа, освен да бъда благодарен на Бога, че дари се спочва на ангелчето. Амин. Слава ти, Гаяна. Слава ти, Гаяна. Наша голяма дарба, но най-вече на родителите. Защото силна их чава, да их чая. Едно момче, едно момиче. Виж, това е благословение голямо. Не искате повече. И да толкова. Момче, момиче, край. Стига. Гледайте, не го предаваме в ръцете на Святия Дух. Той има грижата от тук нататък. Тя да бъде здрава. Да служи. Защото вие бяхте в църквата и по някакъв си начин нямате време. Тук нататък твоята дъщеря тук да расте както. Нали? Това ще постане.